Днес съм си взел крилца, айрянче. Загубих си вилицата, така че ще действам както знам. Топ картофи, топ качество. Добре. Не бях ел това един крилцата. Даже малко му очароват. Вие дадете ли хрущалите на крилцата? Защото много хора знам, че не ги ядат и не ги обичат, когато не го разбирам, това си е храна. За какво си взимаш крилца, ако няма да ядеш хрущяла на крилцата? Аз имах сос, бе. Тук се вкусят тия крилца, че направо се разсех. Гледай какво става. Топ. Таман, бучето, гледайте какво буче. Буче за цялото семейство. Ако не си пробвал крилцата на Аладин с картофки, отиди веднага да си взимаш от най-скандалното нещо, което си ял. Казвам ти.